Да. Здравейте! Как да обновиме RG скрита система? Обикновено тя е монтирана в колата и от нея излиза USB кабел. За тази цел трябва да използвате лаптоп и да стигнете до кабела. Така, това е интерфейса, към който влиза USB кабела. Така, разпознава модела и серийния номер. За да го обновим, изтегляме обновяваща програма. Пише Stealth RG и RG300. Тя важи за двата вида радари. Като натиснем един път върху линка, запомняме и отива апдейтера в папката. Изтеглете база данни по същия начин върху него, запази и отива в папката, която сме кръстили предварително радар база данни и стои на десктопа. Отваряме фолдъра и отваряме след това Stealth RG300 RG Updater. Два пъти върху него и забележете. Трябва да посинее точката. Автомобила не трябва да има захранване. Това трябва да е много важно. Да не работи. Иначе точката няма да стане синя. И тук в статус log няма да пише Stealth RG is connected. Избираме сектора датабаза. От трите точки избираме отново настоящата база данни, която е последната, два пъти върху файла и натискаме зареди. Става за около 10 секунди. Изчакваме да напълни цялото зареждане, след което пише 100%, натискаме ОК и изваждаме кабела. Това е целият дет на Stealth RG скрита система.